И знаеш какво? Един ден те мразят, на другия те обичат. Важното е и на двата дни си прибрал парите. Да изсложи охраната на масата. И сълзите на враговете. Друга порода, бате, не сме еднакви. Слушай! Влизам битка с непобедим дух. Чемс! Добре дошли в епизод номер 6 от моята подготовка. Я вижте кой лежи тук. Какво става, Випчо? Смиркончо, айде чистваме, тък му тръгвам към Пловдив в момента. Съм в Кърджали. Остават точно 6 дена до боя, брат. 6 дена до боя. Днеска е неделя, студентския празник. Прибирам се в Пловдив, правя един стречинг и ще ходим на кръчма. Много ясно, че няма да пия, обаче мога да изпуша една лека пуричка или сам ще си преценя. Ще видя как ще го направя. Та Чемс, вчера беше супер тежка тренировка, правих 20-10 и беше буквално последната ми тежка тренировка вече преди да се сбия. Ще ви покажа кадри ето тук от тренировката, доста готино се получи. Само времето ще трябва. Чемс. Снимай към мене, чакай. Чемс. Мега тегаво упражнение, 20-10. 20 секунди правите круша, 10 само се движите, 3 минути. 2 минути и половина е моят рунд. Да. Всеки ден е за мен стрес. Те зори и куките го знаят, нямам страх от арест. Седмицата 7 дена и любимия е деско. Днеска паци искат телешко, ама са на овес. Всеки ден е за мен стрес. Те зори и куките го знаят, нямам страх от арест. Седмицата 7 дена и любимия е деско. Днеска паци искат телешко, ама са на овес. Влизам и взимам всичко, което си харесам. Бумера в гаража, идва рета Мерцедеса. Всяка малка мастия в нета се пише принцеса. Руцата не е карета, на село ти е адреса. Регреса в рапа е явно виден. Пеят за деня почивен, не за навика градивен. Възпитаха ме от малък на тежък труд. И точно за това за повечето аз съм луд. Малките в махлите влизат трап за наята. Сладка и бърза парата, не е бавната заплата. Ма като ги пикне с пагоните, господата за омертата забравят, пеят като в операта. Или бъдете си мъже с тъшаци, или се праскайте отзад и ставите педераси. Леко напрежение ги виждам вече порутени. Плюя на представите ви грешни путки сдухани. Всеки ден е за мен стрес. Те зори и куките го знаят, нямам страх от арест. Седмицата 7 дена и любимия е деско. Днеска паци искат телешко, ама са на овес. Всеки ден е за мен стрес. Те зори и куките го знаят, нямам страх от арест. Седмицата 7 дена и любимия е деско. Днеска паци искат телешко, ама са на овес. Не съм алфа, аз съм сигма мел. Жените ми пращат оферти вече и по мейл. Кефият се, че не ми пука на това кой ми се кефи. Нямам гадже, защото масата са пълните кенефи. Всеки иска курви, мене ме остави с парите. Търса кралица, ама има ги само в приказките. Изгубих вяра в хората в този свят, но вярата в мене врика тупат по хубак. Няма да се дам дори да ме натискат. Искам нещо да създам, а тука само те потискат. Началото на успеха голям е рискът. Много са надъханите, малко обаче устискват. Влизам с рогата като викинг и пробождам. Тук съм да надбягвам, брат ми, не да се разхождам. Като кошмаче съм всяка вечер в твоя сън. Победителя остава винаги в очите трън. Всеки ден е за мен стрес. Те зори и куките го знаят, нямам страх от арест. Седмицата 7 дена и любимия е деско. Днеска паци искат телешко, ама са на овес. Всеки ден е за мен стрес. Те зори и куките го знаят, нямам страх от арест. Седмицата 7 дена и любимия е деско. Днеска паци искат телешко, ама са на овес. Или си чук, или те чукат. Сега тръгвам към Пловдив. Днеска е студентския празник, така че ще видим какво ще се прави. Остава точно 6 дена, Чемс. Нямам търпение за тръпката, за усещането, за кръвта. Разбирате ли, искам вече да се сбия. Да, тук майко... нищо. Трябва винаги да си син. Така си по-машкар. Аре, Чемс. Чемс. Его алпото моят човек. Тък му влезнахме в Пловдив. Взехме си едни хубави порички. Матейския ни препоръча тия 10 порички. Такива за кафенце, за капучино. Че иначе като вземеш тегава пура не става да изпушиш с едно капучино. Трябва да седиш 2 часа да пушиш и малко не върви. Пък това е такова лакчийско.
мънички, горе-долу по 30-40 минути им е живота, така че е перфектно. Алпи, ти какво ще кажеш за камерата? Не се притесняваш? Не се притеснявам. Ти си ги разбираш тия работа за първите това. Айде, Чемс! Добър ден, Чемс! Пускаме новата прическа за 8 декември. Дай ти човек. Моят най-добър бербер, 7 години в Германия е бил. На борбите сега се връща тук да постигна новите бизнесмени, ще останем скоро и Ninja Cats Barbershop. Много си висок. За първи път някой да ми го каже. Беше време, брат. Чемпс. Добре дошли. Остават точно 4 дена до боя, Чемпс. Всичко върви по план. Подготвени сме вече. Минаха тежките тренировки. Мина пушването, както се казва, и вече остана само да се предпазим от контузии, да възстановяваме, да стречваме и остана само боя. Честно казано, всичко е наред при мен. Так му свърших малко работа, приготвих си хапване. Сега ще ви покажа хапването и ще ви покажа коя канишка отново фанах. Зовът на смелостта на Ryan Holiday е много готина. Аз преди съм я чел, обаче съм я чел примерно като по-малък, на 18. Има огромна разлика като прочетеш книга на 18 и после на 21, наистина. Представям си какво ще е като я прочетеш на 40, нали, ако си жив до тогава. Та книгата е мега яка, защото показва как се водят войни, как страхът има големи очи. Много интересна книга, която ще ви помогне наистина да преодолеете бариерата на страха и да поемете риска. Честно казано е топ of the топ книжката, препоръчваме на всеки. Зовът на смелостта на Ryan Holiday. Става въпрос и много за стоицизма. Както знаете, Марк Аврели ми е на крака, така че няма как да не се кефя на стоицизма. Чемпс, наистина всичко е топ в момента. Много съм благодарен за това, което се случва. И наистина нещата се случват много бързо и просто ти трябва да си тъшаклия и трябва да поемаш рискове. Защото плановете ми бяха тотално различни за последните 3 месеца от годината. Плановете ми бяха да съм в Тайланд. Даже се бяхме и разбрали, бяхме харесали Airbnb с момчето, с което щяхме да ходим. Обаче не се случиха нещата. Не се случиха и аз дойдох в Пловдив. Нали? И още първата седмица в Пловдив, като дойдох, се записах отново на кикбокс. И още първата седмица, в която се записах, ми предложиха тази оферта за гала вечерта. Така че наистина нещата се случват супер бързо, супер неочаквано. Трябва да бъдете винаги готови. И трябва наистина да ги поемате тия рискове, защото, както се казва, no risk, no story, честно казано. И е в абсолютно всичко така. Дали ще стартираш бизнеса, който те е страх да стартираш, дали ще е да заговориш матката, която седи срещу теб, дали ще е да отидеш да се сбиеш. Наистина това са рискове, всеки приема риска по различен начин, всеки го е страх от различно нещо, но трябва да се изправим пред страховете си, Чемпс. Много съм благодарен за това, което се случва и ги убиваме. Сега ще ви покажа хапването. Подготвил съм си 4 яйчица с сирене, авокадо и съм сложил и 2 оризовки вътре. Хапвам го. Имам малко да поработя за Уиз Academy, да направя някои задачки. И от 12 часа съм на... Не бих казал масаж, защото е дълбоко тъканен. Отивам да ме мачкат, да ме изкъртят, честно казано. Много готин масаж е това. Да рестартирам мускулите, да са готови за боя. И така, че ще възема при пичагата, който ще ме масажира. Да видите за какво става въпрос. И така, айде!
Чемпс! Масажа беше наистина брутален. Препоръчвам на всеки. Братленцето инстаграма му е ето тук, ще го поставя някъде. Беше уникален масаж. Наистина до момента никога не съм се чувствал по този начин. Просто като пускам десен и някак си не ме дърпа гърба. Много, много яко усещане. В смисъл доста болка беше. Доста болка беше и имам мускулна треска навсякъде. Обаче препоръчвам на всеки, който спортува и не само. Препоръчвам на всеки, който иска да си почувства тялото много, много по-добре. Чемпс, това беше за епизод 6. Сега ще гледам за последните 2 дена, за четвъртък, петък и събота да ви снимам 3 епизода, за да мога да видите наистина цялата подготовка. Така че Чемпс, нямам търпение. Сигурен съм, че и вие нямате търпение. Аре Чемпс, убиваме ги!